Здравейте, аз съм Иван Манчев, а вие сте с YouTube поредицата Готви с Лидо. В нея и на готварски ни сайт може да намерите кулинарни идеи от мен и колегата Шишков. Днес съм ви приготвил една моя любима рецепта с пилешко месо – пиле фрикасе. Но преди да започнем, абонирайте се за канала на Лидо и цъкнете камбанката, за да получите известия за новите ни видеа. Месото е един от източниците на енергия и протеини и присъства в много ястия от родната ни кухня. Затова с Lidl държим винаги да е прясно и сертифицирано за свежест, качество и чистота. Необходимите продукти са цяло пиле, моркови, целина, магданоз, чесън, лук, сок от половин лимон, прясно мляко, жълтеци, брашно, масло, сол и черен пипер. Първото нещо, което трябва да направим е да си сварим пилето. Ние сме си го измили предварително, след което го слагаме задължително в студена вода. Задължително трябва да имаме и малко зеленчук, обаче първо ще сложим обелките от зеленчуците, защото така не че нищо не трябва да се изхвърля. В големите кухни, професионалните кухни, има на печката винаги такъв бульон и всичко това, което се обелва от зеленчуците, се слага в големия казан, ври и става един невероятно вкусен бульон. И магданоз. Посоляваме го. Много важно нещо, като ни заври бульона, след това го оттаемваме. Защо? Защото пилето пуска пяната, за да стане хубав и бистър бульон, задължително трябва да си го оттаемваме. Докато ни ври пилето, аз през това време ще си нарежа зеленчуците. Пилето вече ни е сварено, готово, бульонът е станал. Слагаме зеленчуците. После ще предсъдим. Сега вече може да си извадим пилето. Хоп! Ще сложа в една тенджерка да си стоплиме млякото, за да може да направим бешамела. Бульонът ще ни заври, аз през това време ще си обезкоста пилето. На мен лично пилето ми е едно от най-любимите меса и затова реших днес да ви изготвя точно тази рецепта, защото пиле фрикасе още от дете обичам. Пилето трябва много хубаво да го нарежем на малки късчета. Бульонът ни е вече готов. Сварили сме го с зеленчуците и сега го предсеждаме. Дали сме му сила с зеленчуците, дали сме му вкус. Сега ни остава какво да си направим бешамела. Млякото сме си го стоплили. Слагаме си масло. Трябва много да се внимава, когато готвя с маслото, да не го загоряваме, защото после горчи и не е вкусно. Котлона ви не трябва да е много силен. Взимаме си брашното. Сега добавяме млякото. След което слагаме бульон. Трябва добре да бъркаме, за да не се получава на бучки. Така, сега ще поври малко да се сгъсти, ще му сипваме малко лимон. Има ли бульон и масло, всичко става. Отделяме си жълтеците от бълтеците. Ще си сложим пилето вътре вече в фрикасето. И много важно нещо, ще си настържа малко чесън вътре. 2 скилитки. Слагаме си пипер. Маляваме си малко тона. Сега ще си разбъркаме жълтеците. Темперираме жълтеците. И сега ги сипваме в фрикасето. Докато не се сгъстява още соса, аз ще си нарежа накрая магданоза.
Половината ще го сложа вътре, а другата ще го слагам върху чинията. Фрикасето вече ни е готово, с хубав бульон, с хубаво пиле. Това беше моята рецепта за пиле фрикасе. Вземете част от духа на Готви с Лидъл вкъщи. Спечелете една от три брандирани дъски и един от три броя ваучери за пазаруване на стойност 50 лева в Лидъл. Участвайте, като отговорите на въпроса в коментар под видеото. Обичате ли пиле фрикасе? Пълните условия на играта ще намерите в описанието под това видео или на lidl.bg/giveaway. Това беше всичко от мен. Радвам се, че бяхме заедно и до нови срещи!